За поредна година има много малък брой получени сигнали от контролни органи, които са част от изпълнителната власт, до нас, с които да ни уведомят, че има налични данни за извършени престъпления. Ще ви посоча само няколко цифри, за да добиете представа докъде са стигнали в бездействието си органите на изпълнителната власт, които имат контролни правомощия или така наречените особени юрисдикции. Нито един сигнал нямаме получен от Сметната палата през годината. Да. По сигнали от Националната агенция за приходите, било то офиса в Добрич или териториалната дирекция във Варна, имаме образувани 19 преписки, по които 12 са образувани досъдебни производства. Според нас това е крайно недостатъчно на фона на големия брой ревизионни актове, които те съставят, при които има констатирани неплатени или дължими на държавата данъци над 3000 лева и в които има констатации, че вероятно има и укриване на тия данъци. Просто не получаваме необходимата информация от органите по приходите. Какви са причините, не ми е известно. А ние няма как да гадаем всеки един ревизионен акт, как е приключил, какъв е размера на констатираните данъчни задължения и каква е причината за това, че те се дължат. Ако не получаваме данни от този държавен орган, няма и как и да се свършим работата. Естественият резултат е намален брой досъдебни производства, които са образувани за престъпления против данъчната система. По сигнали от Агенцията за държавна финансова инспекция, всъщност има един сигнал и има образована една преписка за цялата година. От дирекция Национален строителен контрол, един сигнал, една образована преписка. От Агенцията за приватизация и следприватизационен контрол. За последните 3 години нямаме получен нито един сигнал. А от мои колеги от страната съм получил информация, че и те също нямат. Тъй като седалището на тази агенция в София, нямам никаква информация дали в тази агенция някой изобщо нещо проверява. Нещо констатира, за да не уведоми. Положението с липсата на уведомление за извършени престъпления от тази агенция, каквото е в Добрич, повярвайте, в по-голямата част от страната е същото. А самото име на тази агенция е контрол. Приватизация и следприватизационен контрол. Какъв контрол осъществяват, след като нито един сигнал нямаме за 3 години, сами може да прецените. По сигнали от агенция Митници, за цялата 2016 година имаме получен един сигнал, по което сме образували преписка. И там излиза, че всичко е наред, а колко е наред, видяхте при арестите на митничарите на пристанище Варна-Запад. По сигнали от Държавна агенция Национална сигурност, за цялата година 2 преписки, тъй като сигналите са 2. Няма как при тези бройки да не направим извода, че държавните контролни органи са седалищи в област Добрич, представляващи особени юрисдикции, т.е. тези, които могат да налагат административни наказания, силно са занижили контролната си дейност. Това се вижда, между другото, и от броя на административно-наказателните производства, които се образуват по реда на закона за административните нарушения и наказания. Намален е силно и броя на касационните административни дела, които се образуват в административен съд Добрич по обжалване на наказателните постановления, издадени от тези особени юрисдикции. Приказката, която се налага в обществото, ние ги хващаме, те ги пускат, просто не е вярна. Няма как да имаме 824 лица, осъдени с влязла в сила присъда и с наложени наказания от съда, и някой да твърди, че това като сентенция все още е вярна.
Имаме и с какво да се похвалим през 2016 година. За тази отчетна година оправданите лица са само 0,6% от предадените на съд. В абсолютни стойности 5 лица. Това е изключително важен показател, поне според нас, за качеството на прокурорската работа в област Добрич през отчетната година. Тоест, моите колеги са правили изключително точна преценката дали да предадат на съд някого или не, дали има вина за извършено престъпление или не.